Здравейте! Това ми е трето видео за деня. Дойдох до Еконт да изпратя две купривки до Враца. Отдавна не бях продавала нищо. Питат, не купуват. Между другото, за купривките бяха питали, ама те такива ми бяха издължили се. И точно тогава, когато се отказаха от тях, аз отчупих и засях две клончета и сега точно тях продадох. Питаха за купривки и от Асеновград, но след като им казах, че са 5 лева и отговор не последва, но още по-добре. Сега време вече да си намеря почва и да засея, да чупна от те, които са се издължили и да засада нови, за да може като поискат по-нататък други хора да имам хубави купривки. А аз в друго видео бях казала, че купривките ги купих от една учителка детска, която е учила сина ми. По погрешка обърках ги с тигърчета. Тигърчета имах много, но когато насанираха и продадох, и които не можах да продам, ги раздадох. Сега, тук до Еконта има един нов магазин. Купих си една краставица. Чесън няма. Купих си един шоколад, Милка, и си го изядох с кеф. А сега ще мина през нашия магазин да взема едно мляко, да направя таратор. Не знам дали казах, че в магазина нямаше чесън. Купих от тук краставицата, защото тук мога да закупя с банкоматна карта, а до нас магазина и търговската точка, както се изразяват руснаците, искат кеш. Аз кеш за сега нямам. Имам горе вкъщи някоя друга стотинка. За един чесън, за една връзка чесън става, ама вече нямам да слизам. Днеска два пъти съм излизала. Това ми е рекорд. Днеска кардиолога вика да отслабнеш. Викам, трябва ми един мъж, който да ме разкарва нагоре-надолу. Що, вика, не излизаш? Страх ли те? Вика, не, боли ме кръст. Имам остеопения. И на излизане от медицинския център видях лекарката Стайкова, мисля, че беше, която ме прати и срещу 60 лева ми я установиха тази остеопения, което ще каже, че още не е станал стадия остеопороза, но е тръгнал на там. Така. Може да се абонирате за YouTube каналите ми Валентина Псалтирова на кирилица и на латиница. До нови срещи!